Имате само така на чайниците. Те са поразбили, те утре са на бачкане. Ещё не старте с собой. Нет, не будет рыка. Абе, голям град. Увидяме се до който долг до център. Албания. Чекай, чекай. Абе, пораздига се сакаш. Удиве не беше така, удиве беше фул. Сега в тете нали мора по пешеходнат? А тука даже и кучата има. Какво са се ти, бе? Нерви са. Чакай, гледай какво виждам тук. И тук ги има да разнасят пица. Ама там в Загреб са с електрички, а тук си бомоти. Деми, тия маса бяха пълни. Разотива са врата, бе. Те са на работа утре. Помощ в баратка и гледаме като играят на някакъв комар. Там, на каква беше тая игра опасната? Каже ни, тук да не е за Йошкивица. Гелатерия, гел. Парафюмерия, демек. Така ли да разбирам? Ами? Преведи ми го. Има и берберници. Даже се го пише бербер, виж. Пише се го бербер. Виж. Бербер. Сан-Франциско. Бербери на нещо питаше. Ама какво питаше? Защото аз нали такова таке берберници, те нещо ме питаше. Аз не разбирам албански да я, сега как да му отговоря. Че снимам берберницата. Ей, майде, паш се бъде. Сло. Градове с палми.
Aquí po? Aquí po ti je? Ой, човек, тук сериозно сгради това. Който не е чувал за албанска мафия, гледай за какво става. Направо си спират, брат, че полицая му дава чест. Гледай за какво става, брат. Сега някой ще трябва да ми каже това нещо. Това нещо. От Чикаго. Къде, на къде друго място снимах пак така, бе? Шибаняк. Шибаняк, аз го качих, ма. О, не, не съм... На друго място снимах, бе. В Сараево съм снимал и не съм укачен. В Белград не знам дали съм снимал. Беше ми много студено. Там беше голям студ, бе. Бати студен. Е, там има още един хотел, беше. А пък ние сме тук от срещи. Отгоре на терасата, видях? Ето света, да. Ние сме на центъра. Ние. От там още един голям хотел. Голден палас и там хотел. Бах, има това много хотел тук на човек. Хотел Чикаго. Е, не мога фокусира. Но полицията не е да такова, а да въвежда ред. А при нас е глобяват яката. Помниш ли наберат Кадо до Азия да се атакуват там да... По-бързо, по-бързо, защото много полека карат колите. Помниш ли го този момент? Че се значи, че той почне да ги такова. Давай бързо, че правите тапа, правите задръстване. Кара се на колите, по-бързо да карат, бе. Бах, мама. Айде сега тук е това. Продължават пешеходните. Плаза парк. Мирише се като вкусно. Абе, тия работят, бе, че. Бе, кое време и магазините работят, бе. Я ги вижте. А моторетки на всяка.
по пешеходното, гледай. Фрачи. Тук е ресторанчето. Много кафенети има, много. Значи този град ме ориха много. Все едно съм в новия Мостър. Новия Мостър или може би Сараев. А? Много е близък до плочките по земята. Все едно аз не мога да... Да, няма намеря разлика между Сараево, Мостър и Шкода. Няма разлика. Значи тези отворят ли граници с Европа, тези врача ще са в космос. Виж колко часа, виж че си работят. Отгоре работят. Колекцион. А това е БЕКС, който... Си бенефит, да може си носиш. Де-факто. Това е някаква много красива сграда. Заболява ръкът. Ало, тук има стара сграда. Османски период. И виж какви грапави плочки, за да не плъзнат. Ей, тя му добавлявам. Чакай, от този град удари Белград. Белград много тясно и вятър течени и няма въздух тук по-широко. Много народ, пускаш. Много народ. Много народ. Но те не са избегали, те са си тук. А нашите избегали в чужбин. Канцелари. Канцелари Универсал. Тирана банк. Ама я виж какво знаме виждам там. Европейско. Европейско, албанско. Парк. И стига, това продължава. Гледай колко са електрички. И там продължава. И тук продължава. И тук продължава. Града е голям много. Града е много голям. Ей го е. Виж какво става тук. Виждаш ли какво става? То се едно е някъде курортен град, като нали по моретата, по Слънчев брег или нещо такова, на паралия. То паралия колко? Една пяда. Една пяда, тук е огромна работа. Вече почвам да таковам, заболявам ръката, не му държа телефон. Има много ори, много народ има.
Да, не, но нали, въпросът е, че нашите хора си мислят, че Европа, за тях Европа е най. Нали и това е? Европа, като чуят за Албания, какво това се казва, такова шиптър, демек нещо много лошо. Ти си ли да мариш от такова? Смятай, тези не са в Европа, не са в Европейски съюз и каза са нареди. А ние сме ебати пишман държавата Европейски съюз само да крадат пари, да източват. Направили три пиеди в тетен площада, голяма работа направили. И всяка улица платен паркинг. Видали тук да паркират? Кесен. Полиция, една грамада, никой не те закача. Спрял съм на средата. О, още хотел, гледай какво става. Хотел Европа. О, чакай, човек. Не може да фокусирам. А това какво е? Башкия, ама Шкодър да, ама Башкия как? Липсват букви. А, бе, баш... Е, тази дума не знам какво е Башкия да е. Не знам какво означава тази дума. Башкия не знам. Тук е парк без кафенет. Който иска кафенета, бири, раки, алкохоля, коняци там. Който иска спокойствие, виж какво става. Еба, това не съм го очаквал, този град да е чак толкова красив. А това там какво е? Бензиностанция с покрив. Това е бензиностанция. С някакъв странен покрив. И тук е кафенет. Гранд Хотел Европа. О, този град много не е. Хората връчат в космоса и не са в Европа, а ние нямаме вода. А ние нямаме вода, бе, човек. Няма такъв гаф. Направя ни канализации, направя ни пречествателна станция, а нямаме вода. Е, тя каква е файдата от тия работи? Да бръкаш с канджа в кофата, да си плакнеш очите. Погодиве това го прочитах на коментар, някой беше го написал. Айде и за дечицата. Бах, ти това да бъде, това 2 км алия. А? А, ти се минава от Леоси? 2 км алия, бе, човек. Тук имат луно месечен. Виж колко тихо е намалено. В смисъл, усилено е слабо. А не нашите панери направи на от главата циганска работа. Е. Още една голяма джамия.
Айде, стига до толкова.